Здравей, България! Италия разтресена вчера сутринта отново поредно земетресение. 6,5 или 6,6 по Рихтер. Цели села отново са изравнени с земята. Няма жертви по чудо, защото това е района, който беше ударен преди около 2 месеца. Близо 300 души намериха смъртта си тогава и хората са евакуирани. Професор доктор Светослав Симеонов, директор на Националния институт по геофизика, геодезия и география към Българската академия на науките, гост в студиото. Добре, с него ще чуем и видим какво има да ни каже и Антонета Николова, нашия човек там. Тя се намира в едно от разрушените и буквално изравнените с земята села в централната част на Италия. Здравей, Тони! Антонета, заедно с оператора Димитър Василев, ни отвеждат къде? Добро утро! В момента сме точно на епицентъра, т.е. селото Норча, където е епицентъра на последния голям трус от 6,5 вчера, който разтърси. Между другото, тук не спира да люлее земята. Може да видите и нещо, което вече дава идея където сме точно на място. Трусовете продължават непрекъснато. Последният силен трус беше снощи в 20 часа местно време, което продължи така сравнително дълго, след което продължават по-леки трусове. Учените казват, че това е нещо като ефекта на доминото. Всеки по-голям трус предизвиква серия от други трусове, но това, което притеснява в случая, че предупреждават, че трусовете ще продължат може би месец-два и че може би ще има серия от други силни трусове от около 5 по скалата на Рихтер магнитуда. Между другото, хората тук са евакуирани. Това от зад тези стени нататък вече е червена зона и там няма никой, не се пуска, барикадирано е наоколо. Хората са, които не са пожелали да отидат на хотел, се настаниха тук наблизо, изпътва в колите си, въпреки че италианските власти помолиха, настояват всички да отидат на хотел, за да не се чувстват като изоставени на палатки, дори са готови хотелските структури да ги приютят през целия зимен сезон. Това, което се случва извън епицентъра, са затворени пътища, прекъснато електричество, липса на вода и затворени училища. Много хора все още живеят и в къщи, които може би са рискови, но предпочитат да останат там. Останалите къщи, които са рискови, все пак бяха затворени от полицията. В Рим и в другите големи градове наоколо също има сериозни разрушения, но в момента цялото внимание е насочено тук към епицентъра, където днес ще се правят допълнителни оценки на щетите. Тук в Норча падна символичната катедрала Свети Бенедикт, построена през 14 век и всъщност разрушенията на културно-историческото наследство в тази богата на култура земя, каквато е Умбрия, където се намира в момента, ще е една от най-големите щети, защото за късмет няма човешки жертви и това наистина е чудо, но пък има десетки хиляди хора, които остават без домове. Тони, можеш ли да кажеш ти самата по време на земетресението, знаем, че си била в Рим, имаше съобщение, че се е почувствало най-силно вчерашното земетресение, по-силно и от онова, за което ни разказа в четвъртък сутринта. Какво се случи в Рим, иначе виждаме в епицентъра, и какво обясняват учените? Преди години имаше дори дело и процес срещу сейзмолог, който си позволи да прогнозира, че предстоят тежки земетресения в Италия. Да, наистина. След такова едно изказване, експертизата показа, че данните, на които той се позовава, всъщност не са толкова достоверни. Да, вчера земетресението беше по-силно. То е най-силното земетресение за последните десетилетия, по-силно от смъртоносното земетресение в Акуила преди 5-6 години, където загинаха над 300 човека, а само преди 2 месеца земетресението беше от 6,1, а сега 6,5, и то затова се почувства много силно. Аз лично, въпреки че вече бях на земетресението и в Лакуила, и на земетресението преди 2 месеца, пак тук недалече в Аматриче. Специално това земетресение вчера го почувствах изключително силно, но те казват, че освен
степента на магнитуд, това земетресение е много по-силно почувствано, защото се освободила 10 пъти по-голяма енергия, отколкото от предишните земетресения. И по светло, понеже и при тебе все още се развиделява, ще се включим отново, малко по-късно в предаването. Антуанета Николова, нашия кореспондент в Рим, в момента, не в Рим, а в най-засегнатите от земетресението участъци в Централна Италия. Тони, благодаря ти. До малко по-късно. Професор Симеонов, здравейте. Добро утро. Питахме ви преди малко да попитаме, за да отговорите и пред зрителите. Обикновено вие учените, сейзмолози, обяснявате, че когато има силен труст, последващите са затихващи и означава, че голямата енергия от земята се освободила и не можем да очакваме отново, скоро, толкова силни трусове. Какво става в Италия? За съжаление, този път в Италия се реализира така наречения сейзмичен сценарий рой земетресение. Рой? Рой земетресение. Да, от трояк. Много земетресение. Това е сценарий, при който в една ограничена част от земната кора, от литосферата всъщност, в продължение на относително кратък участък от време се реализират земетресения с много близък магнитуд. И затова пораженията в Централна Италия са доста сериозни, тъй като първото земетресение с магнитуд 5.1 на 26 сутринта доведе до частични повреди в сградния фонд и съоръженията. Следващия трус увеличи тези повреди, няма технологично време за възстановителни операции и вече последващия трус от вчера с магнитуд 6.5 доведе дори до пълно разрушаване. А защо нараства? Как се обяснява това? Пластовете не се ли наместват? Както казва Ани, първо да освободи напрежението и после вече да се слегнат тези въпросни пластове. Все по-високо и по-високо. То 6.5. Това е... Има ли гаранция, че няма да има още по-силно от последното най-сън? Не, няма гаранция, тъй като, пак ви казвам, това е един особен сценарий, при който следват земетресения с почти еднакъв магнитуд и не би могло да се каже кога този процес ще продължи. Това, което вие казахте, един основен трус и автершокова серия, също е възможен сценарий и той обикновено е по-често срещан в практиката. Тук точно обратното. Тук става през определен период от време земетресение с магнитуд около 6 и между тях огромен брой земетресения. Искам да споделя само, че след вчерашното земетресение сутринта с магнитуд 6.5 регистрирахме над 200 земетресения, 6 от които с магнитуд над 4.5. Това е един много сериозен сейзмичен процес, което като че ли е показателно, не може да се твърди категорично, че този процес ще продължи доста дълго. Гледаме сградите. Пораженията основно са върху стари сгради. Какви изводи трябва да си направим тук в България при толкова силно земетресение? Можем ли да сме спокойни? Ние нямаме толкова стари исторически сгради, а нашите стандарти са сменени след Вранче и след Стражица, доколкото знам, строителни. Да, кои са уязвимите сгради, да речем, в София? Сградите от 300-400 година в Стара София, толкова уязвими ли са, колкото тези на подобни трусове въздействия? Значи сградите, които са строени в началото на миналия век, не са осигурявани на земетресение, но това априори не означава, че те са с ниска сеизмична устойчивост. Това трябва да се докаже. Ако е гредоред и така нататък, не е здраво. С най-ниска сеизмична устойчивост са сгради, в които са правени много сериозни преустройства, особено в партерните етажи, когато се премахва носещи елементи, тогава се получават така наречените сгради с гъвка в първия етаж, които са особено уязвими за земетресение от типа на Вранческото, което е ниско периодично. Само до 340-та година, 50-та сгради, в които е централната част на София, до каква степен са устойчиви или никой не е правил процесация? Значи това трябва да се докаже само с изследване. Така, за всяка сграда отделно. Априори не може да се твърди. Аз мога така съвсем уверено да споделя с вас, че с много ниска сейзмична устойчивост са незаконно строените сгради. Е особено в селските райони, там където няма проектиране, няма носещи елементи вертикални за хоризонтални земетресни сили и така нататък. Позволете на края на разговор да се върнем отново в Италия. 14-ти век, базиликата Свети Бенедикт преживявала е много по-тежки трусове. И казахте и вие преди малко. Но сега идва нейния край. Какво е обяснението? Ами вижте, значи единствено магнитуда не е мярка за последствията от едно земетресение. Значи тук влияние оказва и механизма на земетресението, в коя посока е основното разпространение на енергията и така нататък. И е възможно
да именно това да е оказало влияние. Възможно и все пак с времето нощната способност на свързващия материал между отделните елементи на сградата да е намаляла. Но това трябва да може да се докаже само с целенасочени изследвания. Благодарим ви, но да имаме по-малко поводи за разговор. А случилото се в Италия поставя въпрос за качеството на строителство, качеството на контрол и изобщо да, пред стихията може да изглеждаме безпомощни, но превантивно има много неща, които могат да се направят. Това си личи, като се сравнят понякога две сгради след такова земетресение. Просто едната е здрава и просто другата я няма. Очевидно, решението също е за по-малко щети в наши ръце.